Вицепремиерът Валери Симеонов представи пред парламентарната група на Воля четирите законопроекта, изготвени от Националния фронт за спасение на България. По време на срещата Веселин Марешки е заявил принципна подкрепа за текстовете, коментира Симеонов. Обсъдихме четирите наши предложения. Получихме принципно съгласие, практически за всички, но предстои да бъдат уточнени и прецизирани текстовете по отделните законопроекти, като например по закона за устройство на територията, който е свързан с преместваемите обекти, той е малко по-голям. Колегите от Воля имат нужда да се запознаят по-подробно, но по принцип приемат въвеждането на един такъв по-ясен и точен регламент за преместваемите обекти на територията на Република България, както и върху контрола върху държавни територии, защото има и такъв текст. По закона за хазарта принципно приемат както ограничаването на продажбата на места, само които са изрично лицензирани, това го приемат, и по отношение на пряката реклама и непреката реклама също по принцип приемат, но вероятно ще имат някои допълнения. За сега това е по хазарта. По закона за здравето, свързан с тютюнопушенето, също така получихме едно принципно съгласие. И закона за местните данъци и такси, това е за изсветляването на дейността на така наречените апарт-хотели, които извършват паралелна туристическа дейност, също получихме съгласие. 10 минути след срещата обаче възгледите на лидерът на Воля претърпяха коренна промяна. По два от законопроектите 100% ги подкрепяме, за местните данъци и такси. За преместваемите обекти също на 100% ги подкрепяме. За тютюневия бизнес не ги подкрепяме, но сме готови да се запознаеме с тези примери, които те ни казаха, че някъде работят добре. Сме готови да ги разгледаме. По въпроса за хазарта не ги подкрепяме. Най-интересна е позицията на Воля по отношение на промените в закона за хазарта. Първо Марешки се обяви за идеолог на тези изменения, после заяви, че няма да гласува за тях в пленарната зала. Преди няколко месеца ние остро поставяхме тази тема, като ние с колегите от НФСБ, по-скоро са наши последователи, нямаме никакво разминаване върху това, че хазарта е вреден, хазарта развращава и пречи на хората, според нас, да живеят нормално. Воля щяла да даде свои предложения за изменения на закона, с които да се облагат с такса приходите от реклама на хазартните игри.